В името на Бог. Посветите ме в името на Бог. Вие православни ли сте? Не сте православни. Как може да ми късате расо? Кои са тия, бе? Кои са? Това е българския народ. Тия кои са долу, бе? Кои са? Които убиха български народ? 1 милион човека умряха по громови. И 3 милиона човека изкараха извън България. Изгониха. Случай 3 март, националният празник на Република България. Israel.
Република България, господин Румен Радев. Председателя на Народното събрание, господин Росен Желязков. Кмета на община Казанлък, госпожа Галина Стоянова. Заместник кмета на община Габрово, архитект Николай Мерашчиев. Негово високо преосвещенство Старозагорски митрополит Киприян. Негово високо преосвещенство Великотърновски митрополит Григорий. Председатели на парламентарни групи в Народното събрание. Народни представители от 49-то Народно събрание. Едина чистая и непорочная дева, Бога безсеменно рожая, моли спаси ся души. Яко Ти си възкресение, живот и покой, блаженно почившего престопаметного освободителя нашего императора Александър Николаевича Всерусийски. 500 годишно държавно небитие. 5 века българското изстрадало сърце носи тежкия кръст на турското робство и мъчения, на теготи и болки и на нечувани страдания. 5 столетия поробителите искал да унищожи всичко, което напомня за скъпата ни родина и за нейното величие, която е носила преди поробването. А Бог в своя промисъл продължава пътя към вечността. Поклон пред всички войни паднали за освобождението на България, които братски идват да освободят изстраданите ни родина и на дело, полагайки живота си, устояват силата на православната любов. Редно днес, особено днес, да се гледа тази земя, освен на героите, напоили я с кръвта,